И здравейте, приятели, ние сме Diamond Boy, сега снимаме на Pocket Edition тук с отпасан. Да. Къде здрасти? Здрасти. Тук почнахме една къща. Щяхме Не сме снимали. Не сме снимали, защото от клипа нещо много шумно се чуваше. И сега правим къща. Да. Тръпте се ли? Нямаш дърва вече. Имам. Чай сега ще сло крафтинг тейбъл тук. Ние сме без много развити. Да, не сме се развили чак толкова. Тъй, че ни спуснахте много. Що чупиш тейбъл? За врата иди. Вишко. Какво? Двойна врата ли ще правиш? Не, ще единична. За какво откъваш? А, както да е. И сега... Ще имаме ли прозорки и това? Еми, намери пясък, ако искаш. Ето, какво направи? Що ми искаш прозорци, намери пясък. Аз съм шугарки. А за какво ти е шугаркин? Какво нататък? Енчантваме. Зато и да, ама... За пясък. Аз нямам храна. Аз знам. Върви би там устата. Виж. Чакай. А къде е натика врата? Вратата може да се чупи ли? Как ще чупи вратата? Ами си, може да се захвата. О, тук има и крава. Падаща звезда. Върни се на табички. Ще питам каквото можеш. Бих я. И да ви се събрави. Честно е трябва Аз имам за храна. Тук е строй. Съм майстор на строителите. Добре, малко по-силно. Хайде малко по-силно. Аз съм майстор на строителите. Точно така. А ти си майстор на убиването. Да приближ малко до мен, да се чуя. Добре. Мисля, че тук някъде има храна. Аз ще направя един меч, за да мога да убивам тази кокошка до мен. От тъфа тук намерих кол, обаче айде не се отдалечавам много от къщата. Че няма да е. Сега идвам. Ама, къде отиде кокошката, бе? Айя. Ето за сега убихме кокошката. Та врата хищ не е симетрична. Абе, ние не трябва симетрично. Сега ще намеря малко още кокошки и пясък. Вижте го къде е отишъл. Щом го там отвреди. Завърнах се! И съм лепнал. Като гледам. Кола намерих. Да, и аз. За какво не го взимаш? Защото нямам нито кирка и плюс това лепна. Колко както да е. Вари напред си кирка да вземем толкова. Е. Само да вляза в сървъра. Окей. Колко време стана клипа? Да не го направим прекалено дълъг. Не знам, не пише. Съмнявам се още. Абе, след малко да го спрем. Не. Чакай, бе, то 5 минути да съм на най-много. Тук има овца. Убивате тази храна и вълна ще ни трябва да легла. Ти имаш ли вълна някаква? Аз имам 2 вълни. Брат, тук има стабилно кол. И я зачувам една вълна. Там има още една крава. Ще да я убия да имаме храна. Хубаво. Аз тук ще събера кола. Ти намери ли пясък някъде? Не. А река? Не. Нали надолу имаш река всъщност? До реката има пясък. Да, би трябвало. Бягай да го вземеш. Това тази крава не ми даде нищо.
Светла. Светлива крава. Освен експи, нищо друго. Експито ще трябва да енчанти течи. Еми, ако не умра. След малко може да отидем да копаме. Не, в другия епизод. Да, в следващия епизод. Направим 2 честа. Сега да се оправим къщата, да се развием малко там колкото и да е. После може да върнем да копаме. Човек, аз съм на 32 кола. Точно 32 кола, what the fuck. Точно половин стак. Ай, малко камен да събера. Ти кой левел си? Нямам първи. Аз съм втори. Не Половина. знам да ти копаш. Сега малко камен ще взема тук. Добре, аз отивам за санд. Окей. Направи там малко прозорци. За да не вижда зомбите през нощта. И дървото ни намалява, после трябва да отида. Как аз имам? Колко? 9 нормално. Има такова още една крава, 3 кокошки, 4 кокошки. Овце намериш ли ти? Само една до сега само друга. Аз там има още 2 крави. Аз трябва да изпика малко такова. Малко Трябва храна. да си направя меч. Намери пещера, брат. Ама нямам такова, бе. Гъба намерих. На пръв влизам, брат. Така, убих я и ми даде една кожа и 2 И страх ме е много тържа. тъжно. Много тъжно. Нямаш ли торча? Имам кола, ама нямам точно. В тази пещера нищо няма. Само камък и андези. Чакъл. Като ни трябва чакъл. Ще идваме тук да взимаме. Чакъл. Тук има стабилно чакъл. Стабилно. Прасе. Геобурда. Добре, как ти е? И прасе нищо не ми даде. Само експи. Но тук още едно прасе и 5 кокошки. 6 кокошки. 7 кокошки. Брат, писаха ми в скайп. Развалиха с клипа. Наистина? Тук и те отгоре излезна. Гамини. Ого, тук е пълно с кокошки, да няма някъде спазваш. Поне знаем, че имаме достатъчно храна. Имаш ли камъни? Имам. За печка. Имам 13 камъни. Хубаво. Може да се пече кол? М, Си пика кол с кол. Да, може. Аз тук и те направих. Аз ще се връщам, ще става тъмно. Аз ще направя малко торче. Чакай малко, сега съм няма кол. Тъмно да успеем да се върна, преди да стане вече. Нищо не ми давам. Ще опия като за последно. Чакай, бе, човек. Ти имаш ли сам с себе си? Не ме се ръката да вземе двете. Идвам да намеря къща. Много е свет. Виждам пайер. Да те зададе. Тук Не намерих къща. Това е добре. Това е добре, обаче бутчите ми намаляват. Моите са само 2. И моите са Чакай, аз ще изам. ще успея. Няма да държиш, аз ще имам. Аз съм хубаво, че тогава не е да видя. Нава, аз съм възикам само. Аз слагам тук пържолите. Сега не мога да ти дам половината. Можеш? Ям едното. Идва ти ям. Аз пожитавам няколко честа. Имах само 2 двойки седох. Виж го, зомбито през прозореца влиза. Убий го бързо! Виж го, бе. Нещо да го добре. Айде, зомби. Айде сега да сложим, да започнем един път. Да започнем да сложим. Чай да направя сама ти започва си. Ко дърво имаш ли? Не, съвсем малко. Почти свършиш, мастер. Спомням само
16 дърво. Виж, идва още едно зомби. За теб. За теб. Виж го, бе. А ти губи, аз нямам вече с какво. Скелът е настрелял. Виж го, какъв е точен. Виж го, бе. Запуши, откъде нас стреля? Виж го там. Брат, ти крипър идва. What the fuck? Изчезни. Не! Чакай, не. Не, ще ни взриви къщата. И скелет. Fuck me. Бягай. Да. Супер. Това да е за клипа, какво ще кажеш? Да, супер. Добър край. Да. Супер край. Другия клип ще се оправи. Очаквайте скоро. Ари, чао.